Здравейте! Вие сте с най-цветната емисия Новини като хората. Аз съм Теодора Бързакова. Бързо се отправяме към Люблин в Полша, където се появи огледален портал към Вилнюс, столицата на Литва. Футуристичната инсталация свързва жителите на двата града в реално време. Идеята на кръглите врати е да се усети свързаност между хората след периода на социална изолация. А сега обратно в България, където едно момче беше спасено от екип на РИОСВ в Смолян. Малкият е бил открит на дърво, без никакви следи от майка си наоколо. С помощта на фондация 4 лапи, мечето е прието в парка за танцуващи мечки в Белица, където може да порасне сред себе подобни. Група ентусиасти провеждат кампания за събиране на средства за закупуване на велосипеди за деца в неравностойно положение. Те продават детската книжка «Маймунчето Васко» на ключови локации в София и други градове в страната. Със събраните пари купуват и подаряват чисто нови колела. До тук са събрани над 8000 лева, с които ще бъдат зарадвани 28 деца. Инициативата продължава, а повече за нея можете да научите във Facebook групата «Купи спомен, подари колело». В Габрово се проведе традиционният карнавал на смеха. За да няма струпване на хора, шествието се състоя в целия град, а не само на една улица. Голяма част от участниците бяха избрали сатиричния прочит на актуалната политическа ситуация. И за финал ви оставям с тези кадри на спящо стадо слонове в Китай. 15-те диви животни си почиват преди да продължат пътуването си. Стадото предприема рядко срещана миграция с дължина 500 км през югозападната провинция Юнан. С пожелание за една толкова сладка почивка за всеки от нас се разделяме до следващия път.